Голямо събитие за една голяма легенда на Славия, така че всички сме доста радостни, че тия игрища са кръстени на него. И пак поздравявам така инициативата на ръководство и на феновете, защото това е едно така велико нещо. Вече минаха няколко дни от последния добой на Славия, който допуснах с трета поредна загуба. Така, как върви работния процес в клуба, какво е настроението и вече обмисляте ли по някакъв начин и как да вдигнете момчета? Еми, вчера имахме така доста дълъг разговор с момчета, основно с тия, които взеха участие в матча. Аз ви казах след матча, значи доста неприятно трета поредна загуба, но просто няма кой да ни дигне, освен ние. И нали, футболисти го разбраха най-добре. Говорихме много така за грешките, за нещата, които трябва да не се повтарят. И мисля, че още в събота ще се гледаме по един доста различен начин. Той трябва да бъде доста така агресия да има в нас, защото това не липсва. Ще има ли футболисти, които не играят със сърце по време на мачовете на Славия? Говорим за футболисти на вашия отбор. Според мен всички искат, както и ние, и феновете, и ръководство, всички искаме да са по-добри така резултати, но след три поредни загуби, така естествено, че има напрежение в всички, но се надявам така с повече разговори, с повече мотивация да покажем още в събота друго лице, което беше преди тия три мача. Според вас има ли нужда от, така да се каже, чистка през зимната пауза и да се разделите с някои играчи, за да тръгне отбора по-нагоре? Все пак Славия до година става на 100 години, много важна година за отбора. Има доста мачове до тогава, сега не искам да казвам. Има ли сте някакви разговори с господин Венцислав Стефанов и на каква тема? Да, имахме така доста дълъг разговор вчера по всички теми, за мача и за други неща. Знам какво ви интересува. За сега той каза и господин Стефанов, че няма намерение за смяна. Добре, обаче като цяло какво ви каза? Защото той изтръгна. Не интересува само вашата смяна, интересува ни това, че всъщност Славия не се представя добре. И защо и къде е причината и какво трябва да се промени? Това е, вижте, питаме значи, за разговори на каква тема, не само за вашата смяна. Човека, който може би най-много иска Славия да върви напред и да се представя добре, съм аз. Разбирам, че и феновете искат, и всички искат, но аз искам много повече от тях. Работиме, аз мисля, че дам каквото мога с екипа си. Може би така и малка така нотка на мал шанс, не преследващи с контузии, с доста така елементарни грешки, особено последните два мача, така че. Но само ние можем да се дигнем, никой друг.